На 25 май, преди бала на абитюрентите на Средно училище Свети Паисий Хилендарски в Златица, училището по традиция организира церемония за своите завършващи възпитаници. Вечерта се проведе в училището в присъствието на родители, близки и приятели. С отброяване на годините преминали в училището, младите хора с официалните си тоалети се събраха в фоайето, а присъстващите ги посрещнаха с аплодисменти. Първа по червения килим премина класната ръководителка на завършващите Аделина Павлова. След приветствието на водещите, Павлова покани по-отделно всеки свой възпитаник. Тя беше подготвила специален стих за всеки, описващ най-добре неговия характер. Така по червения килим преминаха всичките 24 абитюренти. Многократно те преброиха до 12, а публиката бурно аплодира. Специални поздравления младите хора получиха от директора на училището Емилия Микова. Тя им пожела на добър час в живота, успех и сбъдване на всички мечти. Превръщайте всяка битка в победа и всяка ваша мечта в реалност. Но знайте, че успехът се крие в самите вас. Благодаря ви, че бяхте част от нас и знайте, че вратите на СОУ Свети Паисий Хилендарски е винаги отворено за вас. На добър час! Поздрав към абитюрентите с пожелание за попътен вятър отправиха още председателя на Общинския съвет Младен Медаров и кметът на община Златица Любомир Цветков. Кметът Цветков използва възможността да връчи традиционния приз «Зрелостник на годината» за 2025 година на Димитър Щърков. Той благодари за оказаната чест, като специални благодарности отправи към преподавателите, семейството си и приятелите. 8, 9, 10, 11, 12, От името на родителите специални благодарности към учителския колектив и благопожелания към абитюрентите отправи Невена Щъркова. От своя страна класният ръководител Павлова също отправи искрените си пожелания към своите деца за много здраве, успехи и дръзновение. Изненадата за младежите беше присъствието на победителя от последния сезон на "Като две капки вода" Вениамин Димитров. Той поднесе своя поздравителен концерт за младежите с пожелание за успех и сбъдване на всичките им мечти. Вениамин изпълни част от запомнящите се негови имитации в шоуто, както и други известни музикални парчета. За кой път аз признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Безброй години, години наред, аз не мога да спра своя бяг. Защо повярвах на думи, в които не вярва и малко дете? Защо избягах, защо повярвах? Аре всички ръце горе, можем ли? За най-яките абитюренти и за най-готината класна. Дали дъждът навън или студът в мен е това, което спира моя бяг, остава тук. Не знам дали страха, че връщам се отново тук, като странник без послон, изгубил своя дом. Не спира сега, за кой път аз признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Безброй години, години наред, аз не мога. Може ли да пеете? Защо повярвах на думи, в които не вярва и малко дете? Защо избягах? Защо повярвах? Градусът на настроението се покачи значително и танците започнаха още оттам. Последваха поредните изненади. Поздрав от местната изпълнителка Невелина Сараджова и певици от вокална група Прима, част от която е и абитюрентката Аделина. Ти хора ги направи, али с тревоги, учителко любима, добър ден. Снегът по сите падале, неволен, до
сняг това. Младежите пяха заедно и емоциите нахлуха в очите. Емоционалната вечер продължи с спомени от годините в училище, представени в презентация. Видеото предизвика умиления, искрен смях и малко носталгия. Церемонията завърши с изискан коктейл и снимки за спомен. После младежите се отправиха към ресторанта за своята празнична нощ.